Здравейте хора, аз съм Ванкобой 7 и това е четвърти епизод на Купата на Конфедерациите, турнират, който прави новата поредица, която почнах. И сме вече в последните матчове за груповата фаза и след този епизод ще се проведат полуфиналите и вече наближаваме големият финал. А сега матчът, първият, който ще започнем, е между стаите на Португалия и Нова Зеландия. На Португалия им трябва задължително победа, за да станат втори групата пред на мястото на Русия, които в момента сега са в класирането така втори и победа ще класира Португалия напред заедно с Мексико, докато Нова Зеландия нямат никакви шансове дори да победят Португалия. И така ще се видим от стадиона направо. И добре дошли от стадиона тук за този мач на стадиона на Португалия и Нова Зеландия. Аз естествено играя с Португалия и ще дам всичко от себе си да спечеля този мач за португалците, които са ми любимият национален отбор след българския национален отбор естествено. И да видим какво ще стане в този мач. Задължително победа трябва на Португалия да станат втори в класирането и да продължат на към полуфиналите за Купата на Конфедерациите. И ето начало на матча, почваме първи стопката, Куарежма за Нани. Нани почти спрян, Жоао Моутиньо. Лош подаде на Моутиньо тук. Нани за Елисео. Дани. Нани. Жоао Моутиньо, удар на Моутиньо, греда! Какъв хубав удар на Моутиньо, доста прецизен и точен, но гредата го посрещна. Кристиано твърде дълго задържа топката. Томас Бърк обаче удар над Куарежма. Корнер. Корнер за Португалия тук. Топката на късмет сина до Куарежма тук. Хубав пътен удар, но вратарят успя да спаси. Корнер. Куарежма ще изпълнява корнера сега. Ето го и центрирането. Пепе се не може да играе с топката. Елисео все пак. Маринович спасява. Още един корнер за Португалия. Чудесен удар на Елисео тук, но вратарят отново спасява. Нани с корнерът. Ето го центрирането към Пепе. Пепе с глава, Маринович хваща. Губителката рит от Кристиано. Добро обръщане на Роналдо, подаден за Нани. Няма зада Нани, какъв пропуск. Какъв пропуск на Луиш Нани само, къде ми на тук топката страни от вратата. Кристиано към Андре Гомес, игра с ръка, имаш тук. Дани. Жоао Моутиньо се обръща. Удар на Моутиньо! Чудес спасение на Маринович. Кристиано! Подаване на Моутиньо не може да играе с топката тук. Пепе. Андре Гомес. Дани. Кристиано търси Куарежма. Намира го. Куарежма с центриране. Кристиано се размина с топката. Дани. Кристиано в наказателното поле. Не може да отправи удар. Андре Гомес в наказателното поле. Удар на Гомес! 1-0 за Португалия. Андре Гомес бележи. Андре Гомес бележи 76-та мач, 1-0 за Португалия. Чудесна атака тук. Чудесна възможност Андре Гомес, както успя да отнеме топката тук, като се завърти да намери вратата. И 1-0. Край на матча. Край на матча. Португалия побеждава Нова Зеландия с 1-0. И с тази победа има 6 точки, 2 повече от Русия на втора позиция. И така Португалия заедно с Мексико отиват на полуфиналите. Да видим, Португалия вероятно ще играе с състава на Германия, които са първи. Докато Мексико ще играе срещу втория отбор, които ще бъдат или Камерун или Чили. Зависи как завършат мачовете сега след малко, които ще играем. И така 1-0 за Португалия срещу Нова Зеландия. И ще се видим от следващия матч между стадите на Германия и Камерун. И добре дошли на матча между стадите на Германия и Камерун. Матч, който може също да определи кой ще продължи напред към полуфиналите. Германия е първи с 4 точки или 6. Не помня дали победих Чили с германците. Но да, Камерун също могат да се борят и всъщност не съм сигурен много как стои класирането, защото не съм го смятал още. Още и ще видим как стои след края на третите кръгове и кои продължават със сигурност. И да видим какво ще стане в този матч. Камерун почва от първи стопката. На атакува ще го давам директно, за да атакувам Токио и Камбе. Бедимо. Бедимо в наказателното поле. Бедимо центрира. Филип Лан се намесва.
Алекс Сонг може да стреля. Сонг пада в наказателното поле тук и дуспа. Дуспа за Камерун. Каква грешка тук на Тони Крос и дуспа. Жълт картон за Крос. И да видим сега както не могат да вардя с джойстик, защото няма копче за вардени. И да видим как ще спасим тази дуспа. Мано Нойер срещу Абубакар. Абубакар! Какво направи Абубакар тук? Излегави се просто на Нойер. Пробва да бие с паненка. Дори вратата не оцели, вижте тук. Късмет за нас, че Абубакар реши така да изпълни дуспата. Стафи, подарък Мустафи се излъква тук. Бедимо не може да го спре. Мустафи с добър рейд. Центрира на Мустафи. Гомес! Си гол! Марио Гомес бележи 1-0 за Германия. Ето че като не вкара, ще ти вкарат неписаното правило, се избъдва тук и Германия повежда в резултата. Чудес, подаване шкодра на Мустафи и Гомес, както игра с топката с глава. Вратаря просто изгледа къде мина тук топката, как се удари в горната града и влезе. 1-0, чудесен гол на Марио Гомес. Русия бая голови бяха нанизали в мачовете. Но явно някой път или ти вари, или не ти вари да вкарваш. Сали. Чопомотинг. Пробва да се измъкне тук. Марко Ройс го спира за малко Чопомотинг. Центрира на Мотинг. Абубакар и 1-1. Ето че Абубакар се ревашира за пропуснатата дуспа тук. 50-та минута на матча. 1-1. Изравняват Камерун резултата. Хубаво центриране и Абубакар прониза тук Мануел Нойер с глава. Добре, кое топката и напредва. Филип Лам. Озил. Озил чудесно намира Марио Гомес. Каменидес Гомес! 2-1! 2-1 за Германия. Марио Гомес този път не пропуска. 85-та минута на матча. Марио Гомес класира тотално Германия на първата позиция в класирането с 3 поредни, 3 мача, 3 победи за Германия. Просто Гомес чудесно завърши тук атаката. Какво водя топката, Каменика не беше тръгнал да излиза и Гомес го хвана в крачка. И край на матча. Край на матча, Германия побеждава Камерун с 2-1 с 2 гола на Марио Гомес. И така Германия печели тази група и сега ако Чили победи Австралия, то те ще бъдат втори в класирането и ще отидат напред на полуфиналите, където ще спорят с Мексико. И ще се видим от стадиона за него матч, последния в този епизод. И добре дошли от стадиона за третият матч. Мечтавайте на Чили и Австралия. Австралия мисля, че няма шансове, защото имат две загуби, мисля. Или загуба е равен с Камерун, не могат да се седя точно. Загуба от Германия, но мисля, че нямат толкова шансове дори да победят Чили. Може и да имат. Не съм убеден, но Чили със сигурност знам, че ако победят, аз ще играя с Чили. То те ще бъдат втори в групата след Германия и да видим какво ще стане в този матч. Сега. Орелана как се размина с то... Не, Санчес се размина там с толкова Орелана се измъква обаче тук само срещу вратаря. Орелана, Райан спасява. Шанс за Валдивия все пак. Центриране Диас. Чудес спасяване на Райан. Гесбах. Валдивия му отнема. Орелана. Удар на Орелана! Райан спасява. Матио Райан чудес спасяване срещу Орелана тук. Добре, натискаме с Чили и продължаваме да търсим гола, но не можем да го намерим все още. Фернандес сега с корнерът. Матиас Фернандес, добро центриране, Видал, Райан спасява мой. Изчиства Тим Кейхил след това. Гари Медел, удар на Гари Медел, слаб. Тим Кейхил. Бърка тук, Валдивия добре отнема топката и издържа. Исла. Матиас. Добро подаване за Орелана. Удар на Орелана отново отстрани от вратата този път. Този път не оцели вратата Орелана. Матиас Фернандес продължава да владее топката. Подаване за Алекси Санчес. Санчес с глава. Рикошет Орелана и засада. Не, дуспа. Няма гол за Чили, има дуспа за Чили. Какво отсъждане само на съдията. Тук игра с ръка и шанс за Алекси Санчес. Орелана вкара топката във вратата, но дуспа е видял съдията. Санчес сега, удар на Санчес и гол. Добре, че не пропуснах дуспата, защото ще стане много лошо, ако имах чист гол, но бях пропуснал тук дуспата. Но са ми винаги интересни такива отсъждане на съдиите, като си вкарал гол, защо не са го направили да си го остави дуспата, да ти дава дуспа за игра с ръка. Днес на малко е тъп така.
но какво да се прави, 1 на 0 за Чили все пак. Гол на Алекси Санчес от Дуспо 61-та минута. Пен от Гари Медел. Матиас. Победителката Матиас. Мой. Шанс тук. Мой. Клаудио Браво излиза. Мой. Това е гол. Това е гол. 77-та на матча. Австралия ни изравнява. И един на един в резултата. Мой бележи. Изключително просто за нас. Направо. Пизаро. Добре отнема. Паза Варгас. Варгас наказател плея, удар на Варгас, 2 на 1 за Чили. 2 на 1 за Чили, 90-та минута на мача, Едуардо Варгас. Ето че златни смени направихме тук, които свършиха работа. И Едуардо Варгас бележи. Наистина златни смени, Пизаро с чудесно подаване за Варгас. Варгас остро навлезе в наказател плея тук, между 3-ма играчи. И бележи без проблеми. 2 на 1 за Чили, 90-та минута на матча. Ето че все пак може би ще вземем този матч. И единак. Спрямо от Артуро Видал. Артуро Видал. Грешка тук. Шанс! Клаудио Браво ни спасява. Клаудио Браво ни спасява тук. Ептен да бъдем изравнени в самия край. Ние Варгас. И край на матча. Край на матча. Чили побеждава Австралия с 2 на 1. И така ще играе напред срещу Мексико. Което мисля, че означава, че Португалия, Германия и Мексико, Чили ще са полуфиналите. Но все пак ще видим времената таблица как стои и следващия епизод ще разберете естествено. И това беше от този клип. Само да кажа, че можете да казвате какви поредици искате да гледате, какво искате да гледате на фата, което да правя. След като свърша тази поредица, естествено какво да направя, което ще ви бъде интересно на вас да гледате. И така. Ако видеото ви е харесало и цялата поредица ви харесва, делайте ви клиповете, харесвайте ги, коментирайте ги, давайте си вашите мнения за тях, за това, което гледате. Всичко хубаво и до следващия път!